Бенски, какво се случи в зала според вас? И защо стигнахме до теб? Вие не видяхте ли какво се случи? Вашия поръчът какво стана и защо първо е? Днеска имаме коалиция на пудела. Всички пачки купиха всичко днес. Видяхте неограничения кеш на коалиция на пудела. Явно има голямо разкешване. Събраха се. Сега могат да отворят на ново каналите, могат да назначат на Дан в Хасково, могат да върнат шефката на митниците и могат спокойно да крадат. Но са подценили народа. Имаме избори, виждате какви са резултатите, какво казват социалистските агенции. Коалицията на пудела ще се радва много малко на грабежа. След това ще понесат отговорност за всичко. Това какво означава за след изборите? Каква отговорност? Значи вижте... Съдебност? Не, от хората ще понесат отговорност за това, което правят в момента. Вижте, първа точка трябваше да бъде решиме темите на миньорите, на ТЕЗ-2, на целия Маришки басейн. Не ги интересува. Тя ги интересува да свалят шефа на парламента 2 дена при края на парламента. Това е просто нечувано. Господин Певски, за миньорите имаше доста време да бъдат решени проблемите. Те не протестират за първи път. Кажете обаче... Да, само ние ги решаваме тези теми. Видяхте, че псевдо Мики премиера нищо не реши, колко пъти му исках отчет, подписвахме, седяхме му зад гърба, нищо не направиха. Видяхте веднага, нали, че се решават от нас тези теми, ще бъдат решени със сигурност. Искам да ги видя как няма да решат темите на хората. Които... Пак, страх ли ви да не станете опозиция? Дайте нататък. Господин Певски... Ще говори с ППДП след изборите. Казах ясно. Нека да видим нещата, които се изнеска, са чудовищни. Видяхте за какво става въпрос. Огромна корупция, нечувана корупция на тези хора. За мен е ППДБ с тези лидери, ако тези неща се докажат, е невъзможно да се работи с тях. Те нямат, както обичат те да казват, интегритет. Плюс това, както обичаха да проверяват всички в Google, видяхме се, че не са ги проверявали и те, дори други хора са им ги писали, са откраднали дори авторството на сигналите, които писаха разни списъци за този и за онзи. Оказва се, че са им дадени и после тези хора им се сърда, защото не им е дадено авторството. Видяхте една просто мръсна престъпна сглобка. Може ли да имаме много служебни правителства? Колежке, нека да си кажат колегите, ако обичате, няма да ви отговарям повече. Господин Певски, може ли да имаме много служебни правителства, както каза Бойко Борисов в тази ситуация? Нищо не може да се каже в момента. Нека да видим хората, кой ще подкрепят. Според вота им ще решиме. Може ли да има мнозинство? Може ли да има множество, което е в полза на хората или не може? Не може да говорим от сега, ще има или няма да има служебни правителства. Нека хората да преценят. Закона за хазарта. Защо сега и очаквате ли да се приемат за оставащите ден и половина? Значи, вижте, това е много наболява тема. Дали се приеме за този ден и половина, зависи от залата. Нека да видим дали ще подкрепят. Ако мислят за хората, ще го подкрепят. Ако не мислят, няма да го подкрепят. А вие подкрепихте глобата? Не, на пик няма да отговарям повече. Казахте. Някой някога предлагал ли ви, анализатор, коментатор, срещу определено заплащане, да говори хубави неща в публичното пространство? Значи, както знаете, аз говоря само пред вас, с никой никъде не се срещам. Нека да каже Петков кои са тези хора, защото да ръсиш обвинения, нали, на килограм, на грам или на нещо друго по снежните писти е несериозно. Какви партньори очаквате да имате след изборите? Тоест, ако приемам, че има освен вас още 5 партии, с кои партии бихте могли да работите и кои са ясни, че не може да работим с всички, които са готови да работят за хората. Не може да работим с проруските партии. Но, както виждам днес, може би всички тези, които са в залата, са проруски, извън ГЕРБ. Събраха се едно ясно руско мнозинство. Нали, несъбираемото се събра. Честито на коалицията на пудела. Благодаря ви. Когато подкрепихте сглоб,